Подписването на Сан-Стефанският договор е не просто политически акт. Това е отговор на молбите и на мечтите на един народ да бъде обединен, силен и свободен. Да имаме свободна и силна България. Днес отдаваме почет на всички онези национални герои, които са участвали в национално-освободителните ни борби и са дали живот си за свободата ни. Отдаваме своята почет чрез словата си и чрез венци и цветя. И неминуемо си даваме въпросът: какво правим днес с тази така трудно извоювана свобода? Защото свободата не е просто състояние. Свободата е отговорност, свободата е вземане на решения. Свободата е онази наша вътрешна сила, която ни освобождава от състоянието на жертви и която ни дава право да вземем съдбата си в свои ръце. Всеки път, когато позволяваме някой друг да взема решение вместо нас, ние предаваме свободата си. Често казваме, че в днешните времена е много трудно да вземем свободно решение и правилни решения. Но истината е, че времената никога не са били лесни. Времената не са били лесни преди 147 години, когато предците ни са воливали свободата си. Времената не са били лесни за собствените ни родове. Времената не са били лесни за родителите ни. И ние самите не можем да обещаем на децата ни, че техните времена ще бъдат лесни. Но това, което можем да направим, е да ги научим да се справят. Да им покажем, че трудностите можем да възприемем като задачи, които да решаваме, като предизвикателства, с които да се справяме и да постигаме личностно израстване и национално израстване. Днешният ден, националният ни празник, съвпада с първият ден от Великият Великденски пост. Символично това означава, че е време за пречистване. Нека изчистим всички неща, които пречат на нацията ни. Нека изчистим от себе си унинието, безразличието и примирението. Нека вземем съдбата си в свои ръце. Нека преди да вземем каквото и да било решение, какъвто и да било избор, си задаваме първо въпросът: това добро ли е за родината ми, добро ли е за близките ми, добро ли е за мен? Тогава ще бъдем добри наследници на предците си, добър пример за децата си и така ще пребъде България. Честит национален празник! Слово